Здравейте хора, това е продължението на клипа. Значи да ви кажа, не е най-хубаво. Признавам, не е най-хубаво. Обаче пък, гледайте. Имаме шапка против експлозии. Това е най-хубаво. Ние сме железни. Имаме и на мама... Разбрах защо, имаме на мама перуката. Имаме една големочка и това къде е като на цикоп. С това демиджа ни става на макс. Има радиоактивна смес. За удължително. Парняк, аз съм ви набил яко. Тунга. Оле, Ма много тиски. Риф, да. Не иде, той. Опа, кой че е това? Меджик! Ето там ти говори. Ева ти късмет. Кой? Ангелското нещо? Да. Вземай го. Това не е ли това тук? Как се беше? Не, това го нямахме при Това Хало. не е ли Серафим? Серафим те гони, бе. Серафим? Аз е Хало, не Аз Серафим. викам Серафим. Оти Серафим също. Да, това е нарича Серафим от новите съседна тази май така не беше. Она така прика би мислила. Приключенията за нарича Серафим. Какво става сега? Това нещо тръбиш, бе, умник. Не мога ме удари. Айде. Чекай тук, изгасим. 5000 години след това. Не сега. Държи ги това. Не ме дърпе, бе. Чукобо. Че ви играем Майнкрафт, само имах гигата на очи. Лили, че играм така Майнкрафт, бе. Опа. Богат съм. Милионерче, не се подигравай. Давай. Чекай си Slime King Tower на телефон. Като айсък нямаш неща. Стой сега. Последно също. Толкова близо две бомби. Якото, че има класация. Върнете се при мен. Върнете се. Ти нещо вдърпаш. Добре да биеме майката без какво. Без какво? Без да намерим на макс. Там няма задната страна. Не, че го намерим. Че ходим на задната страна. Там. Ако има... че ме боли. Милионерче, твоя пази ме. Аз ли, бе? Чукобо. Кое ще това боли? Меджик. Амаджишък. Кой се да... имаме тричерни общо. И на общо. Кой че ви дадеш? Чицка. Меджик. Аз съм меджик. Не, вика се, бе. Това нещо, ти нещо боиш? Ти нещо боишкаш? Ще го намерихме. Очката на мама. Гледай се какво му да направим. Това не го знаеш. Гледай се. Защо не стреляш назад? Да, тук нямаш да има. Не. Не мога да е надолу. Ще ги го вече махта. Мама. Тук не ги е срам. Мама. Мамо. Не е така. Маска. Айде без край. Това ти казах, че му правя вече. Така като не мога да теме назад, така както може да го набиеме яко. Чуя ти нещо фугиш, не ме барнеш. Опа. Не бе, искам да ходим в магазина. Найс, Giant Spiders and Flies. Гигантски... Став гиганти. Това е дъчерия. Сега ще стана на еднороки, че ги набия яко. Това да майка. Не, чакай, ето тук става. Немам инфами. Да ти готи. Какъв толкова паяци, бе? Той се, аз съм магиосник. Все колкото убиеш, ти дава пак.
Stava li. Neće izgubi zadnju za fajn. Mozak! Dobro kad je i pajeću. I tamo s tim odi. Da, da. O! Da krnem. Ok, ili da dolgo. Ne, neka ne mogu krnem. Ne, urači. Oba, jabuke. Lepo na krivu može da napuš. Parabol. Не от това. Просто не. Ти бос! Откъде дойдехте, момчета? Ой! Абе, не ме видиш. Има едната парк. Да кое? В парк сигурно За парк, региона. Hematemesis. Защо? Сега едно червено. Май нека имаме надолу червено, че коме се малко чува. Giovanni! Uli majko, koji sad će moj koji teke. To minibos. Ne vedo na mabar nos. Ej! Giovanni me spasi. Кое е това, не спи? Той? Не имахме едно стерпителче, къде... Не мога вече. Те потърци, не. Като убеди го на факта. Хвали си. Мама! Ай! Набихте! Набихте! Стики, им да депс. Кой е това? Това е за някакъв бихет. О! Знаеш къде отиваме? На поста жвено. Мухата ли това? Мухата. Да, сега. О, не. Аз атакува. Ай, майко! Той го пълна. Познавам те. А сърцето ли го писа? То тече го. Не, сърцето. Сърцето. Що е нещо тук, ще нещо тук. Оле. Ето тук ще ги спим. Ама те ще дадем червено. О, това умре лече. Не, това умре. Не, това става. Не. Добре, върна. Как се бирам 4 сърца? Добре. Вече сме много. Минигър. Имаше. О, това пречупение. Dark One. Дай го това да Dark One. Ама обаче, с бити. Не беше лош бос. Откъде ме видя? Просто не сериозно. Набиде го. Влади! То смага добре. Имаме резервно сигурно. Той умря, да. О, 2. Ей, това съм да. Ето, май. Той не ме видя. Тя ме. Най-козата, че как се върши. Еми да си черно. О, не! Енджел! Заред Енджел. Не може да има време си. Това нещо фукаш, лоби. Оле! Само внимавай да не е. Черен мост! Имам тази видео. Това е най-новия. Това много боли. Кой му удари? Мама, да ти го назад. Добре. Умря ли, бе, моето момче? Тук ти нещо си умре. Дай че умре. Само да се зари. Умря ли? Опа. Много. Squeeze, lemon squeeze. Ой, мали, може да ми везе. Не съм изгубил нищо. Айде, 5000 урин след това. Ай, за малко беше. Нещо, пакаш сега. Оле, гърбник да пизаме. Чао, как си? Това не е това червеното, не е толкова. Не. Добре. Ай, зад! О, това баща. Оле. Добре, за това остава. Оле. Не, четвъртия му. Това не е към футбол. Ой, то. Не, това не е край.
Ui! Ale! A, ne problem, to lezi. Samo problema će ima takije čuće, tu je na biti. Така, da. Опа, ти не факт ще. Как е на полиция? Обаче човек, добре, че ще ме края да вижте. А колко протеин много ли е? Що нещо вкъщи? Нещо вкъщи. Е, сега малко момент. О, то, бел! Бел. Мерси. Смра си странно ми, че е чисто бел. А не, просто сигурно е се изгорил. А, да, верно е, бе, това е другото. Опа. Да, тия да съм бегал. А, не сме се били. Добре, не съм те допаснал. О, не, това е по-малко. Не бе там. А голяма храм с него, май той е те припали. Още колко. Обаче пък ме изби. А, не! Але, див, те да убием и другото му гъс. Това е втората, поне да убием тази. А, не. Е, той има още една бе. Там е, знае къде е с Брюстона, къде е за нас. Това е много гар. Боган е формално. Само стана май той. Да, а не, и той е... Чекай малко. Това за първи път виждам, не? А не, това го вете. Това е... Това е... Бит Макс. А, това умре много ближи. А сега кой остава? Да не, отскочихме пирон. И бомба, приятел. А, не! Чекай, сега иска... Стана къде те ходи? Може би следващото по-среща. И къде те ходим сега? Да продължаваме така. Към неща, нейната съпрена. А, верно, ние продължавахме. Имахме дяволска стая. А обаче пак, ако само умреме, айде да взехме на босс-сръща, за първи път издържим на босс-сръща, защото това ми е за втори път, който се бият босс-сръща. Ей, клей, бек, моите сме били за цето, па на босс-сръща отидехме, много път ме бърт, много сме добря. Абе. Утеро. Тън. Само за мечата на нека сме близки. Ай, на мапи, бе. Може би капачите да се рецет. Ще те изнасили, бе. Не ме чух. Те са, нема маски. Обаче хубавото, че Да лета. намериш неговата мама, за да биеме по-бързо на рецет. Имаш просто, тук има такива тайни сетки. Опа, те не поискам. Само да не има такива неки. Ама ако си надели рън тогава. Ооо. Защо? Повече точно. Ей, това иде. Айде, дайте. После нагоре. Нищо, поне хубавото, че реци не мога да тресне там, защото... Там мама. Обаче хубавото, че има яко много такива. Мамите да си вкарва тази ръка, упоримо да чакам. Мамо! Най... Пип! Ай! Аз свет! Чекай малко, аз съм вземал май този айтъм, да. Какво? О май гад, аз съм бъкан с айтъм. Не, там да. Абе, не тира тайте ми. Не ми пука. Аз ти какво чета? Не ни трябва така. 12 минут са ти. Набихме, набивай го. Набивай го. Не чекай. Набивай го. Народно направя. Да. Още едно синуса, се стигате. Значи ме дадига. Да влезем. Тъмън. Абе, че влезем тъмън. И сега да ми изкочи нещо, защото знаех си. Аз съм тъмънчиша. Виж, искам само по изглед. Рейнджер. Ей. Пътна пачка. Бачкаш ли, а? Range up. Бачкаш ли? Татко. Не бачкаш, Ще да го смали. Верно. Нагоре е после 100%. Надолу мога да има тайна стая. А не, тук мога да Има тайни стаи. Къде? В тази игра. Къде е Две. две? Джейса, бомбата защо имаше Не лизе малко предмета. Добре. Ама не, човек, това се е. Нема там как нема там, нема. Ей нагоре бот. Това е като играчка, че стереогечник играчка. Как като не съм те барнал? One makes you larger. Стига, не съм Джовани. Опа, сега че ме целят по-лесно. Да, това не е хубаво, защото така по-лесно ги му целят. Аз съм спокойно, май му О, чик се. Сега, по-страшен съм. Имам бело на главата. Главата, добре са. Аз ти каза. Абе. Имам това включва, аз нямам какво да включвам. Не ме барносвай. Това не е хубаво. Още да като отидем от другата стая и после да дойде. Той ме пипа. Пип. Не ме пипай. Оли, вари по тебе. Не,
Бачо Колев. Добре, бачи Коли, добре сме. Кой че каже за сърцата? Гордо става, ако убиеме мама, имаме ли шанс срещу Дърхан? Ама аз не искам така. Не, първо Дърхан, Олей! Да слагате на таблетка. А не се не. Не говоря за то къде е Особено в Субек майки. Магдалин дава ти она вата. Тя е много бавна. Му бачма все пак хубавото, че поне има да бъде случит. Абе! Ай! Бий го, братко! Бий братко! Брат ми! Така ли да кажеш? Не, това просто има едно чудовище, това е с едно Добре, братко. дам го. А самото... Не пипна. Това дай ми го стоя магия. За кое си синия камък? Няма да си. Има. Ако се едно... Не, това. И това. Поне ми даде мухичка. Защото съм добро момче. Момче, аз съм добро момче. Той умря, сега и той от него че ми добре. Не. Защо не го докосна? Не, това е... не си жив. Обаче се... Това е много. Кое? Стивън Селенски. Ай! Ето с бокс. Той умря. Ти е робот. Цъпто нас, да че се реже 3 дни и 3 нощи. Поне напитно по фрън. Абе, ти нещо ме ли, бе? Да ти го... Ето го. О, по-добре му да не хаме на запори. И очи умре за секунди. Ама и по-бързо да свършите. И сега... Локи, Чей сега, не, това не има мати. Добре. Инжекция. Дъй ми джъп, добре, аз... Рейнджа пачка. Не. Се не чекули. Ти не ходи на кръв. Да, на щема. Нали значи трябва да биеш тази мама преда ти го пасне. Защо? Има Сейтан. Сега. Не. Охо, ков съм хуй. Не бе, не нагоре бе. Ако Индиан. биеш мега Сейтан, ще бъдеш и ще след. А ще бъдеш един милион. Але! Какво стана бе? Бе? На късмет ми имаме. Бомба. Абе искам бомбата бе, защото аз вземах. Поне че Пари. Макар че то фалшив нож ми... Вижте каква хубава опашка от фалшив нож. Макар че е седи има Магдалинова треска, добре. Фанал е Магдалинова треска. Наби го кратко. Абе трябва да се бутам очи дойте. На тана е бос. Добре, веднага ще убием човек. Нема кой да намеме тук важно. Чони! Дай нещо. Не дяде. Не го казах аз. Медите го казах. Кой? Медите. Аз ги натрових. Мухичката Майя. Доеста, оно черичката вече стана на мухичката. Я пробвай тук. Не искам да взема. Настрани мога да има тайна са. Знаех си! Не бе! Говедо! Говно! Мазник! Не ме парноси! Не. Искам да... По-добре ги. Да дадем ключ. Стига да аз съм много на късмет. Так, ще ми изкой... Сега остава не. Гъби. Гъба. Вече мога да слагаме по две идеално. Това ме рам. Кой че е това? One me? Стига долу. Това сме Big Boss. Инвестед. Искам... Не чекай сега, имаме го накрит, така че не е нужно да го снимиш, да го скрипнем. Така бех станал вчера. Обаче така яко като го гледаш гигантски, нали? Да. Нищо, че е. Вижте, сега че ме набият някакво така моморце, много лесно да гледа къде съм големи, аз не... Нагоре бос. Нищо го направи, обаче. Али! Енви. Ти бе казах, че на този бота ще. Не знам аз, против. Не, пачте ми. Това е най-мусора. Ако нападнеме Мусю, как му беше името там? Сейтан, мега. Не само той. Първо не... Имаме батери. Първо неговата. Това ти визиновата беше. Това беше да го... Това че го гледам яко. Знаеш, че ако вземеш крипте, ама натам бе, има. Чува. Знам да го взема това, защото ако не го зареда за мама... Не, или за мама, или за... Брачетка й. Ай! Око се ботна. Мама ви стара. Цензура, оператор. Не ме докосвай. Говно. Не, това е така няма да спечеш шоколад. Не, съжалявам. Защо ме биете толкова? Чекай, имаше едно силно чете по-назад. Защо да не казах за те? Не, иди да казах. Стига убива, няма да има мега стига, няма.
Аз кога да си взема синото съсе. Вече да видите тук. За да удариш кобера. За тана са. Не, там долу да ходиш. Ето не проведе там, не проведе това. Са къде беше? Не оттам си. Чак там. Обади се. Почти! Ало, Влади! Да. Почти стигнах! Аз не съм почти. Чао! Ало, Влади! Стигнах с 300 зора! Обаче съм много близо. Не! Обрез, бега че. Знам. Какви крила, бе! Какви крила, Аз бе! вчера ще фраг 316. Знам. Вчера кръв. Много близо. Просто Не скетс. бе, движението тук, както БГ е никога. Сана, къде според тебе? Нагоре или надолу? Надолу, добре. Настрани. Там погледна се просто. Настрани и горе много дебел става. Ти бе нагоре ли настрани? Не беше лошо. Не стана нищо лошо. Ще стане лошо. Мама! Вратата си бегай. Къде си? Покажи се. Ай! Така, остана само... Не, умри. Не, има още не. Няма. Не, има. Айде да стига. Буля. Да, само те... Да. Да не харчиме батерии. Аз са че нагоре. Сега. Лошо. Не, Влади, виж кой ме напада. Само кажа. Какво ми каза? Изчерно за те намерихме. Бонус от нормален за да това. Ето го боса, есть. Але, не ме видя. Значи, къде мамата да ме направи? Ти на косна беше, нали? Унао мири с сърцето ми. Говедо! Дойде към пара. Той не ме вижда. С ним бъхваш. Не, май да хъш. Да! Дебил стата. Не, да ходим при дявола, нема си бия с него. Дявол бе! Ама може да ме да имам мисля. Унко, губе. Бубе! О, Господи! Ти си велик! Благодаря ти, Господи! Благодаря ти! Thank you, Jesus! Thank you! Предлагам това да е края на този епизод и сега ще почнем след много време нов.